Днес ще отваряме 100 безплатни стар дропа в Brawl Stars. Евентът трябваше да бъде пуснат вчера в 4 часа, но заради това, че имаше много хора, на мен ми го дадоха днес. Първия стар дроп, супер рър. Надявам се по мен един митик, супер. Legendary искам. Епик. Много искам да ми се падне Амбър. За съжаление няма нещо такова. Митик. Това не го върна. Между другото, може да ми пишете в коментарите за кого да събирам, за Нани или за Лола. Защото моят приятел ми каза, че Нани е по-добър от Лола. Митик. Митик, отново Митик. И... О, гаджет на Мортис. Супер. Надявам се поне на един легендар стартер. И сега няма нещо интересно. Ами... Нищо няма. Епик. Пак е по-добре от Реал или Супер Реал. Епик. Оу! Скин. Добре. Не очаквах, че от Епик ще се падне скин, но съм много доволен. Ще е добре, ако пише колко стар дропа остават. Legendary стар дроп. Legendary, виждате ли? Сега момента на истината. Герой ли е? Не. Скин на Рико. Добре, надявам се още един Legendary стар дроп. Искам да ми се падне нов герой. Искам Амбър. Но едва ли ще се падне това. И ако си мисля, че това не е истинската Brawl Stars, това е истинската Brawl Stars. Ако искате да играем заедно, Epic Skin. Добре, Ladybug. Искам да видя Legendary. Дали ще събера за Нани? Епик дали е скин? Не. Епик. Отново нищо интересно. Съжаление не се пада легендарно. Искам един герой. Сега чуваш ли, искам един герой. Де... Нещо хубаво.
Аз ще събера най-вероятно за Нани, да. Хора, събрахме за Нани. Ето сега е момента да ми кажете. За кой да събирам? За Нани, Лола или Ханк? Аз мисля, че за Нани. И отключваме нови герои. Пишете ми кой герой да отключа. Като за начало няма да сложа Амбър, защото се надявам да ми се падне. Ще сложа Кроу, защото искам да ми се паднат другите герои просто. Има шанс да се паднат. Някакъв. Но по принцип, ако не ми се падне Амбър, ще сложа Амбър. И както виждате, стародроповете свършиха. Нека сега да си видим новите скинове. Ето го Нани. Скинът на Тара изглежда доста добре стара. Нека да видим и скинът на Би. Аз бях получил, мисля, че веднъж един скин. Сега искам да пробваме Нани. Мисля да го апгрейдна колкото мога повече. Поне на 9 лева Power Bank. Ако мога да дигна и не ми стига. Добре. Пишете в коментарите за кой герой да събирам. Аз мисля да събирам за Амбър, защото тя е най-добра от всички тук. И нека да изиграме една игра с нека да е на Dual Showdown. Аз съм чувал за Нани, че е много добър. Но точно сега трябва да стане добър. Много добре. Сега, доколкото знам, бие по 4000. Не искам да коментирам просто. Моля те, не или как се казваш там. Тина, моля те, справя се. Добре, шоудаун. Аз мисля, че съм много подготвен за шоудаун. Да, аз съм и пауъръпен, защото нека да се взривим. Добре, нека се взривим. Все още не виждам къде е билет. Но не бива да се разберем. Добре. Значи аз мога да победя. И да, победихме. Ами това ще е клипът за днес. Ако ви е харесал, може да се абонирате, да го харесате и да коментирате. Ако искате да играем с вас, може да пишете в коментарите и